Каква е връзката между най-новия iPhone и празна чиния? Да ви кажа, връзката е пряка и сега ще ви разкажа една история от практиката. Идва при мен едно момче, което го наемам да работи като брокер. И след известно време идва в офиса и започва да реве като билуга, че нямало пари. И почва да го разпитвам, казвам: добре, как е при тебе, какво правиш, как управляваш финансите? И забелязвам, че на масата най-новия iPhone, братче. И го питам: защо ползваш толкова скъп телефон, като не можеш да си го позволиш? След малко разбирам, че купил и на жена си. Всичко, разбира се, не е в брой. Всичко е на изплащане. И съответно, когато нямаш пари, ти почваш да трупаш всякакви пасиви и те почват да тежат, разбира се. И нормално ти, като имаш толкова много всякакви кредити, всякакви изплащания, всякаква стока, нормално да нямаш пари. Хора, моля ви се, ако не можеш да позволиш нещо, не го купувай. И сега, като тръгнете всички да купувате неща, които не можете да си ги позволите, разбира се, че ще бъдете бедни. Започнете от мисленето. Хубав ден на всички!